Вече ми омръзна, нямам какво да сготвя за вечеря, едно и също постоянно ядем. Викец, кажи какво готвиш ти, какво правиш ти за вечеря и ето в този клип ще ви покажа нещо супер просто. Постоянно ми задават въпроса, Викец, какво да хапнем? Аз обикновено гледам винаги да спазвам даден режим. И съответно, тези, които ми спазват и моите режими, идва един момент, в който ми казват: Викец, вече 2 месеца, 3 месеца съм на този режим, дай нещо по-различно, дай нещо по-интересно. Общо взето, кажи ти какво правиш и как се справяш с еднообразието. И ето днес давам конкретният пример с супер проста и лесна вечеря. Първото, което е хубаво да направим, е да определим дали ще ядем месо и дали съответно какъв тип ще ни бъде вечерята. Най-лесният вариант е определяме да ядем месо. Какво правим? Влизаме в месарския магазин, чудим се какво да вземем. Това, което аз съм избрал тази вечер, са, ето виждате, вече половината са готови, карначета. Тънка наденичка, направена с свинско и с телешко месо. Даже това месо е овкусено и е направено с гъби. Та, какво правим? Вземаме, в случаят взех килограм и 300 такова месо. Сега ще кажете: Викец, хубаво ли е месото, ние откъде да пазарим и така нататък. Винаги препоръчвам да пазарите от локални местни магазини. Най-добрият вариант е, ако по възможност, от производители. Та, ето това е месото, съответно те го теглят, кило и аз казах около кило и 200, т.е. излезна кило 300 и нещо. Буквално по този начин излезнаха 8 такива навити карначета. Тя карначета супер лесно се приготвят, съответно завиват се и с една клечка за зъби се промушват. Ако ви прави впечатление, между другото, малко първата партия да са малко по-изгорели, защото през това време правих салатата, докато сложих карначета отвън да се пекат. Може да се пекат на грил, могат да се пекат на скара, както на вас ви е удобно. Ние имаме един парти грил и съответно го пека на тях. Тези карначета са топ вечерята. Защо? Защото са съответно протеин, защото се приготвят лесно и не изискват абсолютно нищо сложно, както се казва. Буквално правите 2-3 спиралки, забучвате с клечката за зъби, печете от едната страна, печете от другата и става топа. Даже сега ще ви взема с мен да излезем отвънка на терасата, да видите, по-точно да видим, само да не съм ги изпуснал. Айде сега да излезнем да видим какво се случва и дали са готови. Така, от тази страна са готови, така че направо вземам чиниката и ги прихвърлям. Ето на тази скаричка ги правя. Абсолютно, както се казва, домашно и лесно. Така, нека да снимаме втората партида. Ето това представлява карначетата с добра хранителна стойност. Тези, които консумират месо, е добър вариант и пак, както казвам, супер лесни за вечеря. Буквално вземате, завивате, промушвате с, ето виждате, с клечката за зъби и общо взето супер лесно се получава. Обаче сега ще кажете: Викец, сега трябва да има някаква салата. Ето я и абсолютно перфектната салата, чайте само да не е събора на земята. Та ето това представлява самата салата. И веднага ви показвам колко лесно може да бъде приготвена тя. Какво представлява? Както виждате, грах и царевица. Грахът е домашен, замразен в съответно замразен.
Какво правя? Размразявам го и след като е размразен го сварявам. Може да вземете и грах от консерва, също е добър вариант. И съответно царевица. Царевицата може също да бъде домашна замразена, може да бъде и от консерва. Какво правим? Когато вече всичко е сварено перфектно, слагаме около 20 грама масло, 20-25 грама масло да се разтопи. Съответно, след като се разтопи, една идея царевицата и грахът стават една идея по-хубав вкус и по-наситен вкус. И вече подправките са по избор, като тук има връхчета копър, червен пипер, той се води реално лют червен пипер, малко черен пипер и сол. Общо взето това са подправките, те са направени изцяло по мой вкус и съответно така както на мен ми харесва, но вие може да си ги направите така както на вас ви харесва. Някои се правят такива салати с майонези и тем подобни неща. Ако сте съответно фенове на това нещо, го правете. Аз не предпочитам такива мазни неща, защото идеята е да се храним здравословно и полезно. И сега какво правим? Теглим си карначетата, съответно може би за моето тегло около две такива карначета, по-скоро едно голямо и едно малко, са ми перфектни за вечеря, според калориите и съответно салатата и нея също е най-добрият вариант да си я притеглим. Това е една от най-добрите фитнес вечери и лесни. Буквално за не повече от 30-40 минути станаха и то казвам няколко партиди с карначета, т.е. две партиди и половина с карначета, като пак казвам, докато правя карначетата, успях да сваря и нещата. Вие даже ако купите такава салата, съответно салата, ако купите такива готови от магазина грах и царевица, абсолютно ще ви бъдат супер лесни и просто ги изсипвате, реално разтопеното масло слагате и всичко става буквално за минутки. Така че това е една супер лесна и супер добра вечеря. Добър вариант за добавка към вечерята, това е, може да добавите примерно филийка или две пълнозърнест хляб, ако съответно вашият калориен режим ви позволява. Така че, пак казвам, това е топ, може би в топ 5 лесни вечери, които може да си правим. Единия път може да бъде съответно карначета, другия път може да бъде парджолка, другия път може да бъде кюфте. Общо взето всичко може да въртите. В следващи видеа ще ви покажа различен тип вечеря, която примерно може да бъде единия път алкална. Примерно вчера аз бях на алкална вечеря. Също много лесен вариант има за алкална вечеря, също много лесен вариант има за веганско меню, също много добър вариант може и вегетарианско. Знаете клиповете в канала, между другото, малко изоставам да ви кажа честно с клиповете за храна, клиповете, защото те са много важни. Клиповете за храна са изключително важни, защото снимам изключително много тренировки, но храната ви, ако не върви, значи не са окей нещата. Та ще се постарая да се засиля с клиповете за храна и с идеите за правилно и хубаво хранене. Този клип, приятели, надявам се да ви е бил интересен и полезен. Ако нещо ви интересува, може да ми пишете в Facebook, в Instagram и навсякъде в социалните мрежи. Дори може да пишете под клипа нещо, което ви интересува, дори да не е по тази тема. Ще ви бъда благодарен, ако ми оставите коментар, да ми кажете какво мислите точно за тази вечеря с карначета, точно с такава салата, как вие успявате да ги комбинирате нещата и изобщо дали ги комбинирате и какво правите. Дали си готвите вкъщи или постоянно излизате навън или си вземате от някъде готова храна за вкъщи. Защото познавам хора, които буквално живеят на места, където нито един път не са готвили, даже един път не са си варили и яйца. Така че всеки сам си прави избор, но ще ми бъде на мен интересно да разбера повечко за аудиторията, дали си готви, как са нещата и така нататък. Това ще бъде от мен за днес. Ще ви бъда благодарен. Знаете какво да направите. Специално феновете на канала, гледайте това видео веднага. Не е отложено. Другите ще го гледат вече най-вероятно, когато е една идея по-топло времето. Живи и здрави, ще се видим само след няколко дни. Чао и до скоро виждане!